Гони Тедо. Ало, топка! Слави се! Зад него е, Слави! Тръгвай! Папка, приведи, папка! Привет, покращи, Петьо! Петьо! Него! Той тук, Дани! Така! Дяне, брат, много си напред, Дяне! С него е! Мирко, аре, Мирко! Петьо! Сядай! Сядай, няма нищо. Този път беше голяма засада. Това се знае, тя ли? Върши так. Боли мозъци, бе. Какво става, Търчовски? Трябва да черпиш. Що? Не бихте Левски? Сега, още никой не ги е бил. Вие направихте си в тето. Като изключим уния Сараево. Няма нищо! Спокойно! Какво бе, мите? А? Добре ли се? Да. Гони! Ще вземеш те да. Видя ли, браво? Добре. Колко минути изтървахте? Нищо, тъмън дойдете. Нищо не се е изтървал. Само гола изтърва първия, това е. Всичко друго си хванал.